честа победа. Коментарите за матча. Ами както видяхте, и двата отбора бяха с много осъкътен състав. Точно без смени и двата отбора. Това беше поради събота и неделя, които се изиграха турнира Каменица Фен Къп. И поради тази причина и от двата отбора имаше доста контузини и доста уморени играчи. Един момент се създаде впечатление, че може и да изпуснете матча. Защо се стигна до там? Ами защото се отпуснахме, тръгваме всички да вкараме голови, видяхте напред, оставяме си един защитник. Момчетата са млади, бързи, някои са даже шкулувани и така. Продължавате с победите до къде? Не се знае, ние можем да бием първия и да паднем от последния. Както казах, просто много уморени. Както знаете, спечелихме Каменица Фен Купа за регион област Бургас и Ямбол. И поради тази причина просто много уморени бяхме. Нямаше играчи, но в крайна сметка мач за мач какво се получи. Вече го спомена няколко думи за турнира Каменица Фен Купа. Спечелихте го, очакванията за финала? Ами финала най-вероятно ще се изиграе в София през септември месец. Там ще играят най-добрите 10 отбора от цяла България. Мога само да кажа, че се радвам, защото вече няколко години подред ставаме винаги втори, падаме или на дуспи. Но в крайна сметка съдбата се знае работа. Тази година купата беше наша.